Сега идвам да подам сигнал. Отидах във второ районно, където има някакъв турски хотел с едни педарази. Имаше едно дебело прасе полицай, който приема беше за трепане. Кучето умряло. Аз пиша жалба, той ми настръхва. Не съм лош човек да бия полицай с униформата. Искам да съм добър гражданин на София, обичам столицата си. Така, изхождай от там, че аз съм гангстер, който иска да ме убият. 7 пъти ме гониха с ножови в София за 8 дни. Така, ако те работят с Бойко Борисов курвата, нека Бойко да дойде на площад НДК на пилоните да го убия от бой. Това дебело прасе. Така, сега идвам в 6-то районно, дай ми адреса, след 5 минути съм там. И така, айде.